Аз съм Владимир Николов и съм ръководител екип преподаватели в инициативата Soft20 Kids. Soft20 Kids е инициатива, която цели да се докосне до света на всяко едно дете. Това се постига чрез нашите курсове и нашите програми, които са разработени в синхрон с най-новите тенденции в дигиталния свят. В инициативата Soft20 Kids има две основни направления. Едното е направлението по програмиране, където нашите курсисти се запознават с основните принципи в програмирането и изграждат своите умения за това как да го правят. Във второто ни направление, където говорим за електроника и роботика, курсистите ни се запознават с по-големи детайли, с основни принципи в програмирането и управлението на роботи чрез микроконтролери. Инициативата Soft20 Kids работи с деца и младежи на възраст от 6 до 17 годишна възраст. Най-малките са 6-7 годишни, след това е възрастовата група 7-9 годишни, след което е възрастовата група 10-12 годишни и групата за най-големите наши курсисти 13-17 годишни. Преподавателите в Soft20 Kids са хора с разнообразен опит в сферата на програмирането и педагогическите науки. Нашите колеги в екипа преподаватели са хора, които са се доказали в сферата на програмирането като професионалисти, както и в сферата на педагогиката. Именно разнообразният професионален профил на нашите преподаватели гарантира доброто и качествено постигане на резултатите в курсовете ни. За това говори и обратната връзка, която получаваме от децата и техните родители. В инициативата Soft20 Kids даваме възможност на нашите курсисти да придобият умения, които ще им помогнат да се реализират успешно в професиите на 21 век. Също така се опитваме да ги научим и на много други полезни универсални качества, като възможността да работят в екип, да решават различни проблеми, да имат аналитична мисъл, да не се отказват от предизвикателства и още много други. Запишете детето си за едно незабравимо дигитално приключение. Повече може да научите на нашия сайт.